Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. След обяд, главно в югозападната половина на страната, ще има слаби валежи от дъжд, а в крайните северозападни райони за кратко ще се примесва и със сняг. Максималните температури днес ще са между 5 и 10 градуса. През нощта валежи предимно от дъжд ще има в Западна България, но ще продължи да вали и утре през деня, като до вечерта валежите ще обхванат и източните райони. Вятърът от изток-северо-изток ще се усилва, ще е умерен, вечерта в Източна България ще е временно силен. С понижението на температурите дъждът в Северо-Западна България и по високите западни полета ще премине в сняг и ще започне да се образува снежна покривка. Максималните температури ще са между 3 и 8 градуса, а границата между дъжд и сняг в планините ще е на около 1200 метра над морска височина, ще духа умерен по високите открити части до силен вятър. И в останалата част от Балканите под влияние на средиземноморския циклон ще има валежи. В западните и южните райони ще са значителни по количество. В северо-западната половина от полуострова ще превалява сняг, а в останалите райони дъжд. У нас във вторник застудяването ще продължи и в по-голямата част от страната ще вали сняг, но валежите ще отслабнат и в сряда само на отделни места слабо ще превалява. Температурите още ще се понижат и сутрешните, но и дневните в много райони ще са отрицателни. През следващите дни ще има повече слънце. В четвъртък сутринта ще е студено, но през деня вятърът ще се ориентира от северозапад и ще започне затопляне. Такава е прогнозата за времето. Приятен следобед!